Здравейте, банда, и добре дошли в Comedy Club подкаст. Аз съм Иван Кирков. Боми. Банков Ник. Така, пичове, както ви казах в предния подкаст, сложих очилата и оттам застава пред мен една много сериозна дилема. А именно, въпросът, с който ме е тормозил години наред и съм се чудил, струва ли си или не си струва. Значи, аз съм го говорил с всеки един от вас по-отделно, говорили сме го и тук в подкаста, правил съм си басове, губил съм басове и така. Става дума за отслабването, пичове. Значи, това отслабване, толкова дълго време... Това ли ти е дилемата, Иван? Ами това е... Аз не случайно постоянно в бекстейджа говоря като тема това нещо, защото наистина се разказва... Това го говореше и с килата. И с, мисля, че с политическите партии. Да. Да. Значи, Иван, и с политическите ли ги трябваше да събарят на бойка, ама аз да отслабна, хипохондрици, които като с който и да са такова, и хипохондрика пача, аби ти някой път с ръцето ми ти ли прави така и такова? Иван, ами... Ами, чистачката вънка да се заговори. Разтъкнал съм пред дилема, защото и хейтър да дойде, нали, хейтъра винаги ще ме удари по това, че съм надебелял и не знам си. Ма ти дори не си толкова дебел. Слушайте сега. А преди очилата... От една година. Гледам се аз в... Къде ти една година? Началото ни на нашия YouTube канал стартира с вас. Иван, дали ще отслабне еди колко си килограм? Петя, слушайте днеска, Иван, аз Иван, това дори съм го забравила. Преди 5 години. Днеска, Петя, преди Иван да започне подкаста, застана тук, какво вика на мен? Вика, Ники, да. Отслабнал ли съм? Първата дума, що не ми казваш, че съм отслабнал? Сега, слушайте първо дилемата. Дилемата е, че... Аз, и хейтери са ми казва, гледай, виж са какъв си дебел, не знам. И гледам се в огледалото, бе, хубави човек съм си, аз се харесвам. Сега, сложих цаките и се гледам оня ден и викам, абе, нещо съм се запуснал, пък даже съм свалил 1-2 килца, така. Свалям цаките, добре съм си, бе. Ебава се, човек. Слагам очилата. По-дебеличък съм. Свалям. Добре. И си викам, ами ако хората ме виждат по-дебел, отколкото си се виждам аз самия всъщност. И всъщност това ми събуди тази дилема. И въпросът ми главния... А другите неща, е бил... виждаш ли ги по-дебели? Ми не знам, за мен аквариума няма значение дали е по-дебел. Аз ще си го харесвам. Аз си го харесвам аквариума такъв какъвто си е. Без значение, ако ще да сложи 10 килца отгоре, може даже още повече да го харесвам това аквариум. Обаче не и за себе си. И винаги съм бил седял пред дилемата. Струва ли си да отслабна? Защото аз мога да отслабна, ако преценя, че си струва достатъчно. И за мен мотивацията е дали Боми ще ме харесва. И всъщност, лека по лека, като съм надебелявал, тя не ме е късала. Защото мозъка е свикал много бавно на промяната и компенсира. Аз съм си казал, в нейните очички съм съвсем разпил като сладък. Боми знае, скъсаме ли днес, аз до един месец съм в топ формата си отново. Да. Така ли? Такъв ли си ти? Аз съм такъв, да. Оле, това е много странно. За мен ми трябва да го поставя. Аз поставям приоритет. Поставям приоритети, Петя. И за мен мога 2 или 3 приоритета от тези топ, които са, мога да ги спазвам. Иване, чакай, че нито аз, нито хората, които слушат, разбраха. Ти, по принцип, щеш да бъдеш мега фит и стегнат, но просто в момента заради Боми стоиш по-дебел, защото вярваш, че тя те харесва така повече. Как му обратното? Не. Аз това разбрах. Нищо не си разбрал. Не. Май не мога да разбера какво е. Чакай, аз те разбрах по това, което каза. Се едно каза, ако Боби ме скъса, сега ще стана супер фит, за да я го върна след това. Не да я го върнеш. Защото... Хем да я го върнеш, хем вече трябва да се доказваш и така. Но аз, за мен е важно в момента на Боби. В момента няма стрес, защото той си има гадже, чувства си се добре. Загладила е коса, ма да. Няма проблем. И то лека по лека се случва. Ти, аз не съм бил... Ти да се будиш 100 кила. Точно така. 6 месеца нямаме тук шоута, пандемия, работи, няма стрес, Иван. Няма стрес. Нямам стрес от това, защото за мен приоритетите са Comedy Club-а и да продължим финансовото съществуване. Добре. Финансовото съществуване, факторите, врагове и така нататък. И всъщност аз имам подредени до третия или до четвъртия приоритет. И приоритета ми отслабване вече е по-нататък в класацията.
И си мислих... А защо говориш тогава само? Значи, Иван... А? Защо само говориш? Ти всеки път, като питаш, аз как да ти отговори някой, като... Иван... Единствено, Боми, теб те интересува дали ще... То попипването, Петя, не... Ти себе Иван, си, щом не мога да прецениш дали ти пречи това или не ти пречи. Не пречи, аре, ти пречи. Иване, еми, мен, сега въпреки, ще Иване, отговараш стори на въпроса. Лайв в Инстаграм, задай въпрос. Трябва ли да отслабна или не? Хората ми пишат... Добре, ще Писка. Задам защо въпрос. Да го питат? Не, не, не. Питаш това, като няма да получиш адекватен отговор. Не, не, не. Отговор. Той трябва да зададе правилно въпроса. По-добре ли ще изглеждам, ако отслабна? Не, не. Чудя се, струва ли си да отслабна или не си струва по-добре да отслабна. По-добре ли ще изглеждам? Всеки ще изглежда по-добре. Не, не, всеки по-добре. Аз няма да изглеждам по-добре. Ники глупости. Всеки Калин, изглежда Калин, примерно, ако отслабне... Иване, виждал съм ти снимки от гимназията. Здравейте, банда. А, според вас, струва ли си да отслабна или не си струва? Защото комфорта ми ще бъде нарушен, но ще изглеждам по-добре. Струва ли си или не си струва? Иван. Така, аз съм ти виждал снимки от гимназията, когато си много слаб завършил. Гимназията, с теб сме се познавали, когато ами да, бях добре, в най-слабия окей, добре, спорен. Сега ми изглеждаш по-добре. От всякъде. Един такъв с едно изпито личице, ми няма кеф, Иван. В момента ми е в пъти по-готин. В най-слабата му форма, която беше там, като сте се запознали вие, може би не, но... Малко след това. Беше... Знаеш какво беше според мен топ. Трябва да направиш, Иван? Според мен не пича. Трябва да отслабваш, а трябва да качиш малко в ръцете. Трябва да направиш малко бицара и всичко си дойде на място. А тя бицарата ми, знаеш колко е по-голяма от повечето слаби хора, които познаваш, обаче на фона на тия шкембета и цички. Ето тогава направи бицара, защото явно ти не си убеден. Да ми убеден. Е пропорционал, значи да съм си дебеличък, да просто шкембе, да съм... Бицара. Да, да. Не, Иван са... Иван от години, години го пита това. В момента ти според мен си си в най-оптималната, Иван... сега си е супер сладък. Един човек, не който... Напротив. Според теб не трябва да отслабвам. Не, че не трябва, ама аз си те харесвам. Иван, добре, то ако ти е, че не се такова, харесваш, ти ще знаеш дали трябва да отслабнеш. Повярвай ми, ще го знаеш. Няма да има нужда да питаш 5 години хората. Ма, аз имам ли нужда да отслабна сега? Момент, най-важният въпрос. Да. Дайте предложение, какви ще бъдат резултатите като проценти. Аз смятам, че 64 човека ще кажат, не, Иван не трябва да отслабва. Абсолютно не. Според мен жените ще кажат не, мъжете ще кажат да. Не, говоря за проценти. 64 ще бъдат да не отслабва. Така ти го казвам, защото не знам колко процента имам чето, колко момичета. Според мен мъжете ще кажат, че аз Иван мисля, трябва че отслабне, а жените не. Аз мисля, че е изключителна грешка да се допитваш до хората за външния си вид, защото... Именно. Колкото и да те харесват, повечето да. Хора аз са по природа хейтери. Аз това съм да му обясня, че след като на него не му пречи и той се харесва и ти го харесваш, какъв ти е проблема? Ами да знам, човек, всеки си има комплекси, особено хейтерите като хейтерите като такова. И много хора ми казват, ами да брат, ако ти пречи така, ми не ми пречи пич, аз мога да тичам по-продължително, да, на бързина няма да съм нали, топ, обаче на продължителност мога да съм по-издържлив от повечето. Въобще по никакъв начин не ми е такъв. Допитване до феновете не е за Иван да си направи да вземе решение, а просто наистина ме е интересно какво мислят в хората. Какво мислят? И на мен ме е интересно а не, че Иван, теб Иван не ти сигурност... се занимава с отслабване, искаш някой да ти каже категорично не, Иван не отслабва, за да ти е чиста съвестта. Едното е това. Другия вариант е, че просто на мен ми е интересно... Аз искам за себе си, нали, всеки иска да изглежда по-добре. Кой не иска да изглежда по-добре? Но мотивацията ми липсва, защото не се чувствам зле от това, не се чувствам по-трудно подвижен от това, не се чувствам да съм как по-зеленял от това. Тъкмо обратното. Колкото повече ям, толкова по-работоспособен съм и, и по-добре добре, се чувствам. Добре, и до какъв извод стигнахме? Какво че не трябва да отслабвам. Ако се чувстваш, по принцип отслабването, освен да изглеждаш добре, да се чувстваш здрав. Ако добре. Ти се чувстваш здрав и добре, не е нужда да се чувстваш нещастен и замалял и гладен нон-стоп Иване, как заради така... нещо, което си мислиш, че трябва да е така. Как така имаш дилема? Защото аз до тук чух само такива аргументи за това, че защо не искаш да отслабваш. Но не чух един който да е, защо искам да отслабна. Защо тук не съм ви събрал добре. Такива хора, които са, примерно, всеки фитнес джия, много силно ще ме удари по да, емоциите и по егото. Да, той всеки офтамолог ще каже, имаш проблем с очите.
Аз отивам да си сменям накладките на колата преди 2 години. То, о, то ремък, трябва, не знам как си стигнал, си оживял с този ремък до тук, нали? И трябваше и ремък да смена, защото не съм спец, нали? Много ясно, че един фитнес диета, от това си издържах парите, нали? Еми, просто в момента, нали, ти казвам, явно някой нещо съм се засегнал подсъзнателно според мен. Ами мисля, че от коментари някакви е тръгнал. И... Ето именно, и затова не трябва да оставяш другите хора да се изказват за външния тип. И какво правим? Ама да, ама след това някой коментар... ще ти пише, Иван, бах ти какви грозни дрехи носи, Иван ще смени гардероба. След това някой ще пише... Иван, Иван си тъпи, Иван ще каже, ох, трябва да запишем някакво висше в момента. Той Иван не трябва да се занимава с комедия, Иван. Според вас трябва да се занимавам с комедия. А, да, Иван, като така не си смени. Малко или много ако, ти не ако сега кожата, нашите фенове почнат да ми пишат, че си бах ти тъпя и не си въобще забавен, аз ще почна да се питам себе си. Ще почна да се притеснявам и да се замисля. И ще се откажеш ли от комедията? Искам да им такъв. Не ще се опитам да съм по-добър в комедията. Както сега няма да умра, просто ще се опитам да сваля някой друг. Ами опитай се, Иван, не само да го говориш от 5 години. Ами да, обаче ми липсва мотивацията. Не бе, вие не разбирате ли. Трябваме един Юли Тонкин. Да. Са, Юли Тонкин като дойде е тук и аз 70 дни тичах и тичах толкова много и толкова редовно и толкова тако, че си пребах петата по такъв начин, че в момента половин година по-късно моята пета, дясната, ме боли все още. А, ти беше ли във Варна като ходихме за крема? Да. Дето ти дадаха вагинален. А, Ники беше! Е, бях. Да. С Цецо ли бяхме? С кой бяхме тогава? Не, ти никога не помниш моментите, когато сме били заедно. Не, бяхме с Ники и Цецо, нали? Не мисля, че беше Цецо. Не е бил на фестивал. С кой бяхме, бе? Супер. С Ники бяхме, бе. Тя четиримата души бяхме. Наистина ли, да. Бе? Ма, може не Фредката да го бъркаш. Явно си мислиш за някой друг, щом забравяш, че си била с мен. Е, тя четиримата и Фреди бяхме и такова. Що ми се върти, Цецо? И ми се преба петата хора. Толкова сериозно, а пък знам, че с такива неща шега не бива, защото кръста ми, нали, дето ти бях се обадил на теб и дето имах проблем. И всъщност тази шиба на пета все още ме понаболява, айде така да го кажем. Не е както тогава с вас, като ходихме и не можех да продължа разходката. И така. И добре, всъщност да спорта и привеждането във форма, особено когато не си във форма, също носят някакви рискове и така нататък. Спорта е готин, но въпросът е, че ти като си се опитвал, нали, досякът си влизал уж на диети и такова, ти не си избираш някакъв режим здравословен, който да пазиш, а ми си казваш, примерно сега почвам на салата. И точно на втория ден се отказваш, защото умираш от глад така, или да, нещо е такова. Отказвам се по-скоро, защото ме напъва живота по някакви други критерии. Примерно спират ни или ни пускат отново да работим. Има там 1000 проблема, имаме врагове и хейтери и не знам си какво. И ето тези неща винаги са ме отказвали, защото аз разсъждавам така. Ако това ми е работата да изглеждам добре само и съм примерно някаква моделка, аз ще се съсредоточа само върху това. Ще знам колко ми е важно за работата и за съществуването. И така нататък. Иван, когато... питал ли си майка ти какво мисли? Майка ми ли? Да. Защото първо моята, ако когато кача малко повече, почва тя казва, да те, на тях... пак си направил корем, така, нали, почва. Сериозно? Да, и тя обаче много психически, тя майка ми така много психически стрес ми създава, защото всеки път стигни се, бе, младо момче. И почва, виж са, преди къв беше хубав, къд беше отслабнал. Всеки път викам, добре беше отслабна, викам с такова тя. Да, какво добре? Вика, едно време на твоите години нямахме един дебел такъв в кой... И почва много психически. Човек, направо ти казвам, тя много такова. Почвам да сядам да ям, примерно прибирам се и почвам да ям. Стига ти толкова, аз съм си сипал малко. Тя е стига ти толкова, повече не аз сипаш. И аз викам, що е гладен съм. Виж колко много, виж са такова, не ти прилича. Вика, ти трябва да си фин, да си готин, да си такова. И почва, вика. Вика, звъни ми Вилю. Звъни ми Вилю, един мой съученик, приятел. Тя. Знам, вика, какво прави Вилито? Какво прави Вилито? Вика ми, добре, тук ще ходим да пием по една кафенци. Ей, как му се кефам това момче. Винаги като го види, един стегнат, един готин, един такова.
и почва Индира постоянно. И ето тук е, ами, да, брачет, ти имаш много силна мотивация. Каква мотивация? Брачет ми идва до нас на гости и тя, е, ми такъв си готин бе, ма къв си хубав, къв си стегнат. Некто поглед няма на нищо. Не, тя не ми казва нищо на мене, обаче аз като съм в стаята и почва пред теб. Задължително. Къв си фим, браво бе, така те харесвам, така ти се кефа бе. Мале... Не си като си на ми тук разплути. Ами при мен другата дилема е, че храната ми доставя огромно удоволствие, ма наистина ми е много вкусно да ям. Вие, не знам на кой колко му е вкусно да яде, но на мен ми е изключително така, вкусно да ям. Ако ядеш нещата, които аз ям, ами, Ники, повярвай. Ти намираш от тях, като ядеш леща с ябълка, това ли искаш да ми кажеш? Вкусно е, но определено не е нещо, като ти кажеш, о, леща с ябълка. Ники, за 2 лева мога да я ям и да се разпръща от ядене цял ден днес с хиляди и хиляди калории. Защото ще си взема един голям хляб Добруджа, 2 яйца и ще си правя пържени филийки докато умра. Ча ти покажа вчера какво съм вечерял. Знаеш колко пържени филийки мога да издумкам аз? И ще ми е бахти кефа, човек. Ама ако добавиш и олио, то отиваш над 2 лева. Ами не, защото малко олио ще си шибна и пак ще съм с 2 лева. Чакай да покажа на Иван. За 2 лева. Как с малко олио да изпържиш цял хляб? Една бутилка олио, ти е от тези по-скапаните 3. Олия. Доскоро беше хубавото олио 2,40, сега скапаните са по 2,40. Иване, виж ми вечерята. Значи картофи пържени супер с хляб. Ми изглежда. Хляб с картофи. Супер вкусно ми и лук, изглежда вечерята. И чили. Би се набръскал много стабилно. Всички е въглехидрат. И в момента аз постя. Горе-долу. В смисъл, не ям месо, животински продукти, ама сега примерно шоколадче малко от на... заради добре, тебе, ядах заради тебе. Добре. И така. Това е дилемата, Ники. Пак много не разбирам ми е къде ти е дилемата. Откъде идва, някой... защото най-напред разбрах, че искаш Боми да те харесва. Боми тук ти казва, че слушай, те харесва сега такъв къвци. Аз съм ви казвал на много от вас, на всички комедианти съм им казвал, искаш ли еди си какво нещо? И комедианите ми казват, да, искам. И ви давам някаква задача и след, примерно след един месец не е свършена задачата и ти казвам, явно не си го, явно не го искаш, само казваш, че го искаш. При мен с отслабването е по същия начин. Аз си мисля, че го искам. Е, сега ще ви кажа, аз искам да отслабвам. Ясно съм ви го заявил. След един месец, ако ме видите и не съм отслабнал, това означава, че не го искам, защото аз мога да отслабна, ако го искам достатъчно силно. Това като хората, добре, които казват... Добре, за 10 път си отговори да сам на въпроса. Да. Не, точно... не знам да, малко търса мотивацията. Да. Търса страничната мотивация. Аз затова бях направил ония бас преди... Мене се като на терапия преди... в момента просто ние слушаме, че си говориш, точно така, си отговаряш точно сам това на е. Той за това отиде да си тества и кръвта, защото смяташ, че ако има някакви негативни ако резултати, това негативни, ще има мотивация. Щях да се мотивирам. Той като хората, които казват... Иван, отчаяно търсим някъде мотивация, за да отслабне, обаче целият свят, ами, Боми, работи в полза на това. Аз ще намеря, само има 5-6 хейтера. Иване, намерих тя мотивацията. Има 5-6 хейтера, само които ме хейтят, само те ме мотивират да отслабна. Е, сега ще намеря мотивация. Както когато си отишъл... Борислав Ганев и Димитър Димитров веднага да се включат. Да, и Борислав Ганев си каже, да, той така го казва, ама не го мисли, Бами не е достатъчна мотивация. Ами не, ако слушаш Борислав Ганев, който хейти абсолютно всяко нещо, всички трябва да се самоубият. Не, не, Борислав Ганев е, за аз съм забелязал винаги, му са адекватни хейт. Аз не съм учел всичките, ама не знам, трябва окей, добре, не знам. Аз съм чел 1-2 хейта и са били на място. И са били основно към мен. Той не се подмазва, са, айде. Ама не, той ме... Ай, не дей. Добре. Е, сега е, то Ники се знае, че е гъс, евала Ники, браво, браво. Добре. Как ти, Иване? Той ни обича и ни мрази. Той ни обича, ама той се личи, че ни обича. Защо трябва да правим свирки на хейтъри, не мога. Той да не е разбера хейтър. Не правим свирки на хейтъри. А той не е типичен хейтър. Той е бахти фен, значи ако сме задържали друг фен толкова се да ни е гледал подкасти, колкото Борислав Ганев, е вала. Той за наше добро го прави. Да, да. Ти си... Само, че Бориславе, не ни подкрепяш май все още в... не си член на канала, така че очаквам от теб най-накрая. Имаме нужда от твоите трикинта или колкото решиш. Защото пичове, в голяма криза е Комеди клуба, отново сме затворени, много е важно за нас вашата подкрепа, можете да го направите като цъкнете долу join или стани член. Ако имате iPhone, не бачка през iPhone, така че трябва да влезете на десктопа. Толкова много условия са. Капа ни са. Да, да. Ако не по акон, продете нещо. 3 лева по акон, колко му е? Иване, нали както си отишъл на зайчимика и си ти казали,
ако искаш мотивация, иди преди, не, иди преди диетолог, или който е с хранене, диетолог, и му кажи. Човек. И му кажи, събличи се гол и събличи се гол пред диетоложката, нали, чакай по Боми не дава. Ще да отида, ама Боми не дава. По слипчета. Чухте ли неки по слипчета? Но ме кеф, че му приличам на човек, който ходи по слипчета. И камизолка. Така, добре, Боми, при диетолог мъж и го попитай. Честно, според тебе, господин диетолог, само него не сертифициран лекар, според вас трябва ли да отслабвам и имам ли така? И той веднага ще каже, о, човек, ти трябва да отслабнеш, защото и почнеш, ще случи това. Имаш една австрийка по телевизията, която ходеше при тя, които искат да отслабват и ги шемваше супер много и им отваря хладилника. И вади всичко, вади кетчупи на маста, вади. Знаеш ли колко захар има това нещо? Ле-ле. И вади един леген и почва да налива захар в леген. Глед, това е кетчуп. Това е по TLC най-великото. Дети ми сипват. Е така. Еми, значи тя го е гледала от TLC и го е направила австрийката. Например, за тази година Саша колко Валечек мазнина се казваше австрийката. Или колко, примерно, тук ти събират в един басейн всичката мас, която да, си поклонила да, да, за тази точно година. Така. И карат той да влезе вътре и да ходи в това, за да се отврати от всичко това. Е, тя се още пълна висока степен начин. Не знам дали в дългосрочен план им помагат на тези хора, но е супер стресиращо ти, ако си там човек. Майко. А майка ми има точно обратната функция на Ники на майката. Значи с Гера, Герга, например, рядко се вижда с майка ми, аз като си да в Пловдив, нали? И така. И вика, сега ще дойда до вас да разбера дали съм надебеляла. Защото майка ми сме забелязали, че винаги, когато сме надебелели, тя казва, оле, много си отслабнала, бе. Тя не знам защо така. А тя е иронично. Не, ако съм дебелял, ти казва, че си отслабнала. Не е иронично. Аз мислих, че се е бава, но тя наистина явно те вижда наобратно. И така винаги с Гера разбираме, кога сме качили кила. Отиваме при майка ми, тя ако казва, отслабнала си край. Чакай, ако Гера качи 20 кила, майка ти ще й каже, или как се втълила? Ами, специално на мен и Гера, когато сме най-дебели, тя ни е казва, мале, вие много отслабнали. А като отслабните казвали, вео, аз си стигнете, като отслабвате. Не, като се отслабваме, пак мога да кажа, нали, че нещо се може посварил. Да расте диоптера постоянно не и знам, постоянно да ви вижда ми по... Тя носи някакви много измислени очила. Майка ми може нищо чудно и да не вижда като хората. И така. Но това е закон. Дайте да проверим какво казват. О, Иван, чакай. Аз как 64. Аз ти измислих Ники банковски тест. Добре. Теглиш се, казваш съответно какво тегло искаш и всяка седмица, ако си над това тегло, даваш Ники Банков някакви пари. Добре, айде. Айде, Ники, да се хванем за огромна за теб сума пари на бас. Не, защото ти тогава ще се мотивираш така, че аз да я загуба. Ама вижте, аз бях хванал един бас, който да си продупчаваш ухото. Ами загубих го, ама почвам да се чуя. Явно не ми е било голяма мотивация аз искам да си продупча ухото. Аз мога да си го продупча ухото, без проблем. Значи да, това не е голяма мотивация. Не, защото Ники Банков иска. Обаче ако загубя такава сума пари, аз мислих как можем да организираме залог между фен и мен, примерно, всичко, което заложат феновете, ако отслабна хикс килограма, ще го спечеля аз, всичко, което заложа аз, ще отиде при феновете. Най- примерно, ти си фен, искаш... имаме пари за губене. Не, ама за печелене имаме, защото в момента аз не мога да загубя човек. Няма как да загубя, разбираш. И това би ми било огромна мотивация. Това е... Мразен, станеш някакъв анорексик, тук това да се чудим. Иване, това не забравяй, че когато нямаш реално... Ами не е така, защото ти първо там като не, ставахме гаджета, беше супер слаб, беше много слаб и не му отиваше да е толкова когато слаб. Иване, има един проблем психологически, че когато човек почва един такъв рейс, едно състезание, с измислен проблем, защото ти реално не чувстваш, че трябва да отслабнеш, тогава може наистина в едни такива панически, обсесивни състояния да достигнеш. И това не е окей за психиката. Е, дай Боже да достигна до такива състояния. Не, повярвай ми, това не е. В момента, заради... Ей, ще го убия то перал, дето. Кой е то дете на псо? Сега ще прочита всички коментари, да намеря който е тригърнал и ти не остал тая рана. Според мен е поредица от такива, които... Това е бавка, защото имам близка приятелка, която има години проблем с това, която е толкова далече от дебелина и нещо такова, само от внушения си преба здравето, си докара диабет от връщания от не знам си какво. Нещата са много сериозни. Да ти нали отиди да ти следват кръвта. Знаете ли казах ти, че си окей. Знаете ли какъв е тъшака? Примерно, баща ми, защото аз
тичах на доста маратони. Даже нали знаете, че съм ви карал и Комери клуба да тичаме полумаратон тук в София. И беше много забавно, защото баща ми винаги... Как? Ти няма да тичаш, бе, то това въобще не е за теб. И се оказа, че на Емо по същия начин неговия баща му е казал, че забраняват ни да спортуваме, да такаваме, защото ми, баща ми смята, че не е за нас такова нещо. Трябва да си пич на място. На маса. Да не спортуваш въобще. Ето и баща ти би ти казал да направиш бицара просто. Да, той бил борец баща ми. Добре, аз казвам 64 са да не се бараш. Казваш 64 са да не се, да не отслабвам. Кой колко смята, че? Аз смятам, че повечето са казали да отслабнеш. Колко са казали да отслабна? 55 са казали да отслабна. Да. Петя? Добре, аз съм посреда, слагам 60 да отслабнеш на 40. Добре, Ники? Аз казах 64, но вече видях резултата. Видя резултата. Аз отгласувах. Така, 59% казват задължително да отслабнеш, 41% абсолютно не. Сега влиз и виж пичове срещу момичета. При мен повечето мацки са казали не. Кво? Даже съм почти сигурна. 58 са в момента всъщност. Да видя кои са, дали са повече... То няма как се види, май. Задължително само пичове виждам тук. Всъщност момичета почти не съм видял. Едно момиче Иван, виждам. Иван, те просто са интимидейтнати от твоята власт върху тинейджърките. Искат да ти развалят фигурата. Представяш ли си? Абсолютно не. Боми смята абсолютно не. Да. Върно ли бе? И аз смятам абсолютно не. Аз се съгласувам. Варно, че момичетата са писали, повече момичета са писали абсолютно не и повече момчета са писали задължително. Еба си странно. Но макев как не ни вярваш, като ти каем нещо за жените, Иван. Много странно. Сега ще не познаваме жени. Много странно, хора. Да, не очаквах този резултат. Но как добре, каква е психологията на пичовете? Аз ще кажа каква е психологията. Искат да... Не знам всъщност каква е психиката. Що трябва да отслабваш? Аз не знам на тях, що им пука реално. Не знам и аз. Ай, момичетата разбирам да имат някакво мнение. Еми, хубаво. Добре, дайте ние да имаме мнение в момента. Вие тук сте, двете сте за не, така не. Колко кила в момента? Добре, да приключваме. В момента съм 100 и нещо. Колко? Между 102 и 100. Добре, според мен трябва да се поддържаш да си под, 90, под 100 кила. За мен най-низкото, което сте ме виждали ти Боми, това е било 92 кг и тогава съм наистина твърде слаб. Просто вече. Според мен ги поддържи под 100, не се качва и над 100. Еми хубаво. Аз между другото последния път, като бях отсъдан, си викам, брат, как се бях изтървал преди да... Не мога го разбера. Значи следващия път, като надеболя, просто спирам да ям, докато си вляза в тези килограми, които смятам, че са окей. И лека по лека обаче човек ги забравя тези неща. Но ще видим сега дали ще си го припомня, ще видим дали така. Не ми помогна никой за дилемата. Нямаме отговор на тази дилема. Аз не разбрах дилема. Имаш дилема. Анкета буквално направихме, Иван. Направихме и тя не помогна. 58 на 42 горе-долу кантар работата. Аз очаквах да е 90 на 10 или нещо. Добре, сега шинкви са... Никога не си доволен. Сега шинкви са коментарите, бе. Да. Сега, според мен, повечето хора ще кажат, не се филмира и никой няма ти каже, нали... според мен имаш нужда малко от една-две хубави думи. Някой ти каже, о, Иван, толкова си готин. Женски профил. Също, много разбирам. Тук азиската дойде, като ми направи 2-3 такива комплимента. Знаеш какво хубаво ми стана? Никой не харесва рахити, ой, човек. Аз се стегни малко. Знаеш какво хубавичко ми стана? Ти си мъти мъж ли си или луква глава? Точно така каза и Азис. Еми да. И става едно такова хубавичко, погаделичква ти самочувствието малко. И се чувстваш, че... Да се гаделичката е тук. Явно, да. Добре, благодарим ви много, пичове, че гледахте. Пишете вие дали се борите с такава дилема, дали се чужите дали да отслабвате или не. И така. Чао и до скоро, обичаме. Хората се борят с килограмите, не с чуденката. Ами...